ръцете горе всички, да ви видя. Хей, влиза тука вашият любим диджей. Руми съм от пещера, не от пещерата. Нека ви разкажа как влязох в играта. Мога да строя къщи и довари, изолации да правя, без да се събарят. Друго, ако искате да знаете за мен, поръчвайте си само от водата на Канген. Танци и седенки на мигдана ги умея, само не ме карайте песни да ви пея. Мога, ама не по-добре да е под душа, където никой няма да може да ме слуша. Обичам ви се убите да са с повече хора, от фестивал на фестивал да обикалям по света. Играл съм и преди в други групи и състави, но групата България в сърцето ми остави траен отпечатък в 8 хубави лета. Да бъда част от тях е като сбъдната мечта. Приятелства създаваме, играем с усмивка. Добре, че е идейна тази наша Ивка. С българските ритми разпалвани сърцата, а тя като танцува ни стъпва сякаш по земята. Хорото се извива под стъпени и гайди. И всички сме щастливи с лица така сияйни, но става някой път стъпка да объркам, ядосва ми се Ива и тихичко ме смъмря. А винаги ще помним един път как се случи, носията забравих и кофти се получи. Но всеки се затече и сякаш че по чудо сглобих ми риза пояс, път даже и потури. Вече толкова години, а сякаш беше вчера. Танцуваме, пътуваме и мома си намерих. За нея ще разкажа в някой друг куплет. А за всички от България продължавайте напред, да сте винаги щастливи, шеметни и гриви. Пазете и поддържайте корените живи. Хората ги водете с високо вдигнати глави. Хората ги водете с високо вдигнати глави. Дарявайте усмивки, пръскайте искри. Шарено по 10, да има още много. Да бъдем всички здрави, да нямаме тревоги, а за музиката, моля, грижи не берете. И на мен, диджей Румен, вие се доверете.